Здравейте, хора! Днеска в днешното видео ще играем тази игра, не знам как се казва, но е много забавна. Който иска може да я получи, който иска може да я вземе в линка долу по описанието. И точно сега той, който се катери, последния, ще го убия. Направо в пишката. Пиу, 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 пиу в краката. Този път ще се опитам да ударя в пишката. Дори така става. Не е реклама. Добре, хора, съжалявам, че забравих да изключа паузата. Това е татко ми и майка ми. Нормално те така правят. Добре, сега това е сестра ми. Татко ми не иска винаги, тецунка, не иска винаги. Това е нормално, иначе е истинския живот. Здрасти, президенте! Вие искате ли да ми цункате голямия ми врат? Да. Да. Това съм аз вече. Здравейте. Здравей, извънземно. Ще искаш да ми цункаш, мерси. Къде отиде играта? Хора, искате ли друга игра, защото изгубих играта, къде е? Коя ли? Хора, направете коментар каква игра искате другия път да играя. Ама точно сега ще видим тая игра. Направете коментар каква игра после утре да играя или после или след малко. Само че ще е другото видео. Другото видео ще пуснем комент. Ще направите коментар каква играта да играя другия път. Или после, или малко, или не знам кога. Само знам да ви кажа, държите не сте ми фен, пак ви харесвам. Държите не сте ми фен. И не забравяйте да натиснете лайк, subscribe, нагоре, да натиснете лайк, subscribe, да ударите камбанката и да направите коментар другия път къде искате да играя. Хора, иначе тая игра малко ми е трудна, затова искам да видя. Моля. Коя ли да играем? Ще играем. Тая ми е любимата. Напишете долу в коментарите коя би е любимата игра. Напишете долу в коментарите коя би е любимата игра. Айде. Хората, знаете, че аз съм много добър към тая игра. Ако вие я имате тая игра, напишете долу в коментарите.
Да знаете, че казвам отново, даже ако не сте ми фен, пак ще ви обичам. Само това е най-важното. Обич, лока, обич, помагането, обичта, помагането са най-важни. Само това е важно. Само онова. И да знаете, че аз към тази игра съм много добър. Победявал съм няколко пъти. Моля. Не. И победих, да ви покажа ли в истинския ми живот колко трудно е. Сутринта ставам рано, рънкам, че ми се спи, отивам мия си зъбите, мия си лицето, пикам, отправям си раницата, слагам всичко, което ми трябва в раницата и отивам на училище. Езикови задачи. Мадам в училище е много трудно, да ви кажа. Тези, които ходят на детска градина, да знаят, че там е най-лесното. Там само си седите, удобно би е. Липсва ми, когато бех в детската градина, нея мусака беше просто най-вкусната. Така же, мисля, че това е края на видеото. Не забравяйте всичко, което ви казах. Ако го забравихте, пуснете клипчето пак. И чао всички мои любимци. Чао!